Това е почти ежедневната гледка в Народната библиотека. Весел детски глъч и смях, обвити с огромна творческа енергия, ви посрещат още от вратата. Особено внимание привлича детския отдел, който благодарение на Министерството на културата, библиотеката получи в начало на годината по повод 110 годишнината й. Мога да кажа, че 2008 година беше много успешна за поетичната работилница, за библиотеката. Първо бих искала да кажа за благодаря на хората от Министерството на културата, които ни подариха нов детски отдел. Една малка, пъстра стая, която децата много обичат и която често идват и с много голяма любов и голяма радост се играят тук. Всъщност те не се играят, те творят нещо интересно, нещо много хубаво. Радвам се, че хората от Министерството видяха, че тук в Цариброд, в Димитровград съществува креативни млади хора, които искат да направят нещо интересно и че това, което правят, може да бъде забележително за средата и за самата държава. Поетичната работилница почти е на 9 години. Започнала с няколко талантливи деца, в момента техния брой надминава 40. Аз съм много щастлива, че сега имаме едно малко кътче в библиотеката и щастлива съм, че тук, освен ще четеме, можем свободно да рисуваме и да пишеме. Моята роля тук е да помагам на Елизабета, защото тя не може да се справи с толкова много деца, които обичат да идват тук, да рисуват, да творят и на сръбски, и на български. Но най-вече ме привлича да идвам тук, това защото отделяме повече време на литературата, на книгата. Многобройни са наградите, които поетичната работилница взе през изминалите години в страната и чужбина. Нейните деци с награди се завърнаха и тази година от конкурсите за литературно детско творчество в Савино село, Лазаревец, Сливен, Бар, Белград и т.н. Просто това е една работилница, където децата творят със сърцето си, с мечтата си много интересни неща. И бих искала да кажа, че когато имаме работилници, много повече се чете, децата взимат книги, заобичаха книгата. Би трябвало да кажа, че това е една част от децата, царибродските деца, които идват тук, но все пак се радвам, че библиотеката винаги се чуе шум, че винаги има така една малка креативна суматоха, в този смисъл, че децата идват, смеят се, творят, правят чудеса. До сега поетичната работилница издаде 8 сборници с детски творби, а 9-та книга с символично заглавие «Почерк на сърцето» съвсем наскоро трябва да излезе от печата. А по повод предстоящите празници сами компонираха песен за новата година.